Здравейте всички, аз съм Жоз Пит и това е поредния епизод на Лига of Stickmen. И сега ще направя така. Не, стигам много далеч, ще си махнем, защото не видя. И това е специален епизод за Феникса. Така. Не, да, да, ще си играя за един ето ни бием. Този единица, не му точно помня името, но беше нещо като трап. Къде? И той си ги тук. Само не помня, още не са ги огрезат нещо. Добре, бием, ще си го взема. Аз да се бие, че съм... Че, това не трябва да се вече. И тези там. И тези там. И уния там. Но ме геби това. Добре, ще го прося. И тук. Макар че нямаше никой. Та ще ги... Чао! И генерация. Генерация. Регенерация по-скоро. Генерация. Чао. Може да се регенерирам колкото ти искам. Но е... Дрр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 r Просто... Вау! Браво! Добре, следващото. Няма смисъл да придам и ти. И... Йоам! Сега е хубавото. Търгувам да ви кажа, къде може... Ще пиша в коментарите. И... Откъде си изтеглих, просто ще пиша. Там ще има сайта. Точно това пишете Google. Няма да намерите в Google Play, той не се стигли. Той си е такъв сайт на обикновен. Като... Кой? Кой не се стигли? Ще така ми YouTube, но той се стигли. Не се стигли... Не знам. Някой сайт, който не си. Фриф. Като Фриф, някой клон на гости. Те играме, нали? И той... Тия... Ето има една игра. Нищо жалам направо. И дано Феникса... Още сега... Ще си ползваме регенерацията. Това да ли ако се... Не. Само... Не, да се регенерираш, дали това е тежа да е готина. И сега ги унищожих всичките. Така... И ще бия боса и за жал това ще бъде клип. И така кога да Феникс, искам да пиша нещо на клипчето. Или по Viber. Все пак той си има Viber. Няма ли да дам на Viber? Така имам на редичко. Много обичам така правя. Търсиш. Какво търсиш? Просто така какво търсиш. Не съжалявам, но никой не знае, че снимки са тук. Там са здрави, когато му влизат, излизат и направо... Да. А, да, нещо не останахте. Това ме гони. Абе, чакай малко. Ага, да пи карачър. Бе, няма пак да кръщам така епизода, защото имам вече такъв епизод. Мисля, ще бъде как те помня. Преди имаме без това. Осни щит. Лила щит. Оти е спокой. Сега сме си взема още две. Вау. Много ли неща? Я не знам, че не си спокой. И пак му си взема така.
всичко. Ами се твърда ти най-скъпи. Само ще се. Яко, какви неща ни се падат. Много готино е. Така. И се казвам. Не. Не! Ми се хават парите. Яко! Къде му си взем то? Яко му си взем всеки! И не ми се хават би нищо. Не, това е хубаво нещо. Много години неща, бе. И ще път, мисля да започвам с две-три минути, няма да падне на момент.